Здравейте отново и след рекламите вие сте с Култ. В следващия репортаж влизаме в част по интелектуална собственост с поп-певеца Любо Киров. Той е един от посланиците на образователен проект, който цели повече ученици да се запознаят с правата си като автори на произведения. Любо Киров се срещна с ученици от художествената гимназия в София и ние бяхме там. Идеята звезди да говорят на ученици за техните права като артисти на пръв поглед изглежда успешна. Никой преподавател не е виждал толкова ученици на куп да внимават в час. Първи това явление наблюдават група Джереми в музикалното училище, а сега поп-певецът Любо Киров с учениците от художествената гимназия. Тези поредни срещи, на края на часа всички те имаха възможност да си поговорят и разбира се да се снимат с любими изпълнител. Не съм изненадан, че това са едни от най-интелигентните ученици или деца в въобще в образованието. Аз съм възпитаник на художествено училище и на художествената академия и един човек, който се занимава с интелектуален труд, с изкуство, за мен е така, как да кажа, много добре, много ми е близък и много предварително интелигентен по някакъв начин за мен. Ако до сега една картина може да видим само единствено в галерия, то в близките години ние може да виждаме картините навсякъде в различни платформи, в различни рекламни кампании, да кажем, за музикантите, но за художниците и за хората, които пишат текстове, за хората, които въобще имат идея някаква, трябва да знаят и че тя е защитена от закона. Не всички ученици знаят какво са авторски права и как се използват. Аз лично не се бях замислила, но след днес си обясних доста неща. Защото в мига, в който влезнахме в тази гимназия, първото правило, което ни казаха, беше да не пипаме чужди работи и никога върху нас учениците си, дори с опит да помогнем, да не ги докосваме. Което на мен сега ми дадвам си сметка какво точно е било това, защото когато пипнеш друга работа, това е нарушение на неговото авторско право, а преди това не си давах сметка за какво е било правилото. Аз честно казвам, доста често съм се замисляла на това, понеже също се занимавам с музика и мисля, че наистина интернета и медиите, това е голям проблем за много артисти, някой ще им открадне работата само ако я публикуват. И ми хареса и тази инициатива, която проявиха, да дойдат да ни разкажат по-подробно. Ето ви един интересен казус. Големият ми концерт в зала 1 на НДК, който се разпродаде, казвам го нарочно, за да разберете, че вътре капацитета е 4000 човека като билети. Върху всеки един от тези билети, на тези 4000 човека вътре в залата, аз лично съм платил авторски права към мюзикалто, за това, че съм изпълнявал песните си в тази зала. По този начин съм платил на всички, които са участвали в записите, на всички, които са били по сцената като изпълнители, като музиканти, като съавтори и съответно съм платил и на себе си като автор. При условие, че аз съм продуцент на концерт, аз трябваше да платя авторските права сам за себе си. И да няма миг, в който се съмнява. По-интересно ли е, когато един урок се води от популярна личност? За мен определено е по-интересно, повече приковава вниманието, дава ти възможност да се съсредоточиш, да слушаш повече, защото ако беше някой друг, може би нямаше да съм толкова съсредоточена в това, което се случваше. Наистина изпитах голямо вълнение. Тук в училище не се случва много често да дадат такива личности и беше забавно. Срещите на известни изпълнители и с ученици продължават на 8 април в Класическата гимназия в София, когато за авторско право ще говорят Павел и Венци Венц. На 17 в техникума по фотография ще е Искрен Тончев Искрата, а на 23 април в училището по приложни изкуства гост ще е Дидо Д2.